Възглавницата малко газове издава. Малко възглавницата един. Пръц. Ето го и Ферарито на фирмата. Казвам Ферари, защото е най-бавния. Иронично. Тук е бутона за първа врата. То даже не бих казал, че е бутон. Няма представа. Сензор такова. Така само го галиш. То пак се натиска, де. Пак се натискал. Къде е фаща, къде е не. Че така де, Ферарито на фирмата. Другия върви малко повече, защото са му сменяли инжекторите, доколкото разбрах. И имат ужасна спирачна система. Това нещо ни дава малко да му чукнеш гъста. Това е гъста, спирачката и си аут. И така, почваме с купочване. Така е пожаргастила, няма отварям, защото няма затваряне после, предполагам. Тъти лего... Да, няма пък любопитството наделява тук, на другия. Да идем он сезам. Тайник има тук. Тайник има... За какво? Може да слагаш тук нещата чисти, няма... Първо трябва да изчистиш. Така, и другото, което е много интересно и много добре измислено е антикорона прозорец. Значи първо, за да влезеш в кабината, там на шофьорското място. В момента е отворено, ама така е затворено. Трябва първо него да отвориш, да дойдеш насам, после от тук да отвориш насам и става антиконти. Тя даже сама се затваря. На предните, на другите де-факто пак има някаква разлика в поръчката, още еднакви модели. На тези двата така се отваря вратата,
На другите пък от тук е така се отваряла, въобще как да. Но на MVG са по-добре направени. Самото тако е монтирано по някакъв начин. Така цялостно с вратата. И е по-удобно, но тук са пробивали нашите таблота. Сега пак, то седалката худеща, няма абсолютно същата, няма смисъл според мен. Ето така само вентилацията, че тук на старото на C1 фейслифта е тук, не е горе. Ето тук е доста по-удобно спрямо C2-ката. На C2-ката много е, ще снимам по-нататък. За тук си имаш тайник за неща. И още тук документация. И тук интересно прозорец е на по-удобно отзади, не отпреди като на двойката. И се отваря и затваря вертикално. Ето го бутончето. Отваря се затваря силно. И можеш хем тук се облягаш, хем тук се облягаш, хем на прозореца. Нещо, което мозъците в Манхайм са го пропуснали в новия модел. Интересно защо. Така. Бутона за прозореца електрически, бутона за седника. Също електрически. Да. Поставка тук за чаша за вода или за какво, дето не знам дали много върши работа. Не е много дълбока все пак. И тук пак някакви поставки, някакви вълнообразна поставка за какво е. Нямам представа. Така, на малко неудобна е бутона за това. За таблото да го мърдаш. На мана е с крак тук, пак с вентил. Може да го направите тук, много по-удобно е. На двойката е тук, не е чак как да е. Бутон за стъклото нагряване. Тук е вентилацията, на това вентилаторите. Това е за шибидаха, капандурите. Това е за рестартиране на вратите. Пардон. Ето тази сърчу. Натискам бутона и то ще фъщи. Рестартира се, т.е. триъгълника. Мана го няма. Мана... Бутона е, както видяхме на капаците. На самите врати. Или отделно за по-лесно натискаш самия бутон на таблото. Паркинг, спирачката, голям е букаш. Това уж е резервна клавиатура, чакайте малко педикюра да не... Резервна уж клавиатура, дали е така, кой ще ми каже. Това е предпазителя. Сега съм в изтребител, нали, да може да движиш с отворени ръце при необходимост. Таблото е абсолютно също като на мана. Мерцедес Иман до 2000, знам си коя година, са абсолютно еднакви. Поне таблото, като визия до 98 може би, декната. За фаровете, къси, дълги, габарити къси, за мъгла отпреди, за мъгла отзади. Това трябва да са дневни светлини, обаче няма. Трябва да дам така на габарити, за да дръпна, да светне задната светлина за мъгла. А пък тук как се идва, пише някакви инструкции, аз не разбирам, но Indians. За салона, първа степен, 2 лампи, втора степен, 2 лампи и половина, нова степен. За шофьорина.
Дето е с звезда. Болтовете няма разглобяване. Трябва да го разглобявам, че да махна кабела да не свети. Но пък, да, там не свети в момента, защото не съм дал на такова светлине. И трябва да е запален. Нали, при отворена врата и да слагаме изолирбан и съответно като изгаса ще се види мръсно. Защото изгаря то така греята с кружка през пластмасата, изгаря изолирбана за секунди. Така, надолу пак бутона за микрофона в салона, извън салона. Това е за ретардера. Пак като намана да не е крачен, в смисъл, ако те мързи, просто натискаш бутона и той се активира обаче силно. Не е като намана на степени, което е пак глупаво. Това е за блокиране на диференциала, аварийни. Като гледам бутона, май скоро ще се счупи, защото леко потънал. Нали, то явно така се натиска, а не е така нежно. Точно тези бутони са супер, нали, чупливи, обаче пък лесно се борави с тях. Не виждам как е да влиза. Ферибот, може би декорация. Както това е декорация за вентилацията на шофьора. Ето същия ключ. Мигачове. Наляво, надясно, обаче този път зумира не работи. Тоест не свири, а бибитката. Добре. Оригинал да Mercedes клаксон. Поне това са оставили в този модел. Съответно, нали, заменя стъклото навътре. Степените, които тук вече се е зададено предварително колко секунди да бъде. На първа степен, не като на мана. Да им километража, малко повече от на мановите. Тук е за стартиране на трипа. На моментния километраж, на долния километраж. Нататък. Съответно, ако съм на смяна, си го стартирам. Е супер удобно това табло с супер прекрасния волан. И мана, и Мерцедеса. Почти няма луфт волана. Всичко е поддръжка. Супер удобно табло, ама ние трябва да сменим. Да подобрим в кавички, т.е. да влушим удобството на шофьора. Така, тук е менюто. Само че тук с показалец, палец, има зинокът даже. Нали. А да видим сега, надоле къде даваме, нищо не става. Нагоре къде даваме, сменя ето. Въздуха, колко въздух има там. Съответно, спирачната система колко има. Тук. Тук поне го държи, не го връща, като на мана. Така, горево. Горевото е мах, адбото и то почти. Състоянието на маслото окей. Нивото по-точно. Температурата на охладителната система, която е 36 може би. Това е на скоростната кутия маслото, температурата и на температурата на самото масло на двигателя. Тук дава грешка, показва, че една от светлините не работи. Така, долното обаче тук сменяше. Да пробваме, ако дадем газ. Какво ще стане? Сменяше се нещо тук, в момента нямам представа. Чека свет. Показва се тук. В момента мига, че трета врата може да се отваря от
пешеходците. Така. Чакай сега, тук май ми ще се пипаш. Ето. Долното меню се пипа от бутона System Info. Версии не ми трябва тук. Айде, къш бе. Сега до 25 ли ще бъде? Поне по-бързо действа по-бързо друг път. Аз пък желая да познаем наистина до 25, може и до 100 да е. БГН, някакви тук кодове. Ето нищо не ми горят. То се е за сервиза. Да видим, рестартирахме се, добре. И съответно има бутон Quit. Да, 100 бутона е излишни. Да. Ето го бутона за накланяне през всяка спирка. Автоматично да се накланя електрическата спирачка или спирачката за спирка. Спирачката за спирка, да. Добре. Тук е ръчно да накланяш, ако искаш. Пак за ферибъл декоративен. Аварийните за зони са задължително натискане, което аз не ползвам. Разделяне на крилата за трета врата. И клавиатурата тук е просто пълен хибрид. Значи, поначало не знам какво са правили и на 18-ката на Solaris също това тук е не е Quasimodo. Той е Quasimodo, да, ама Frankenstein. Не знам какво е ставало тук, не вярвам да е горяло, ама може би са го щупили. Няма. Просто така са го направили си. Така, това са сигурналните бутони, това са си от CTF или ZTF, както и да е. И постоянно свети. Което не трябва да е така, принципно. Void, все пак е Void. Те Void имат такива бутони, на случая, нали. Бутона тук няма никой, само окраса. Първа, втора врата. И пак той от старата система и той, дето се чуят да не си го взема за сувенир. Ама може да си го искат от DAP-а. Тук е мрежичка за документация. И тук е чантичката на Мерцедес. Той зато и струва толкова много пари Мерцедес, защото има чантичка тук за... Тук едно време балканчета, колелетата, за инструментите. Друго. Тук пак е педала за говорене с Москва. Няма въздух да се дава. Само аз карам без. Така. Тук уж е имало нещо за багаж на шофьора. Май ли е щупено или май е щупено, ама колко ще, как гледам, не мяза на много място. Обаче къде монтирали лепенката за седящите, правостоящите и така нататък. Просто уникалност. Докато съм още тук и не забравя да покажа относно корона прозореца, дето значи не са го измислили да е по-ниско поне тук, хем да не ти пипат да не ти бъркат пътници, ако искат нещо да те дразнят. Хем ще е по-добре за видимостта, защото първо, че тук няма никой, що да поръчаме. Тук няма никой, съответно гледалата са ръчни. И в случая аз като в момента се вижда, защото така е настроен от някой, ама аз мисълта ми е, че не се вижда, както на Solaris, заради цялата тая глупава система. Кавички. Тук горе е това тахографа. Оригинал, да.
с шайби. И така вече е мастера. Мастера, т.е. музика на табелите, който сега не съм убеден, може би от тук се променя, ама той е просто декоративно според мен. В момента само изписва какво пише на табелата, но ако тръгна да пиша нещо, то е заключено. Заключено. Ремаркията имат същото. Може би не е заключено там, но е тук допълнителна букса за някаква информация. Горе тук са говорителите. Горе закачалка с аптечка. Влак едва мислех, че да колега. Горе ще отворим. Това с много красивна камера тук. Вземем ключовете. Сезам, сезам. Въртим се в кръг, въртим. Айде, отваряй се. То пък ти буза. Айде, така. И тук става вече паприкаш. Айде, тук какво има, ето е буксата. Уж тук беше. Къде отива син кабел? Къде отива? Не знам. Да, някъде си. Тук 100 шини, 100 устройства, 100. Трябва да науча откъде се рестартира самата машина, примерно едно по едно, не да рестартирам целия автобус. Или сами табели също. Интересно. Бутон Мерцедес. И малко като Диди от Декстър. Какво прави този бутон? Нищо. Поне така си мисля аз. Всичко е свързано с GPS-и, табели и все. Релета да искаш тук. Кабелаци, мабелаци, въобще всичко е... Да. Трябва да се прозровя да видя кой кабел за къде е. Горе-долу да знам. Да искам някои копии да се рестартира или да вадя някои букса. Вместо да си играя да ключ масата да браткам. И те така. Което ще е след 100 години, може би. Така. Тук е част от таблото за... Кой има тук? Мозък. Има мозък тук с ключ. Това е вече. Това за... Би трябвало да е за накланянето на автобуса за ферибота. Дали да е активирано или не. За пръв път отварям. А то може би, както е станал автобус, същото за първ път е отварям. Този случай е 2020 година. 2020. 2012. 2012. Така. Удобството тук на Мерцедес. На клюкарника, като седнеш, да си имаш една облегалка, че и втора облегалка на стъпалца. Отзади имаш място за багаж, където е резервуара. С първия валидатор. И тук двойната седалка зад шофьора. Машината за билети. И ето интересно. Има само два прозореца. Така отпреди няма никой. Тук над клюкарника някаква букса има. Въобще... Интересно е тук. Ако е то... Не, то май е
Мислех, че батерия, може батерията да е за табел, за едно устройство. Тук горе. Ето, пак се вижда тук кабелаци, мабелаци, нарояци. Машината е табеларката отпред. Отпред е табеларката, с кабеларката. Така. Тук имаме от стария бутон за пенсионерите. Още двойни седалки. Ето тук, като че ли място за количка и за невалидна е по-малко. Ето го втория валидатор. Място за реклама. Ето тук старото място за табелата за спирките по линията. В случая, ще кажеш, тук е по-малък монитор. Май. Тук трябва да е единия шибедах, дето каква е идеята изобщо с тези решетки, като никаква файда. Така как са го измислили. Не са го направили както по-старому. От тук да почва капака и да свършва, нали, над вратата. Част от един капак свършва на вратата, другия за вратата почва от никъде си, почти средата. И сега трябва чак до тук. Да го отварям. Дъра. Така, ето цялата система. Тук е за включване и изключване на вратата. Бала, не знам що е нова в момента. Къде си ти, вентилче? Ето, чакай. Аз съм 1,82 м, стигам до вентила за настройване на вратите. Нали, колко бързо се отварят. Съответно е тук бутона. Сезам се отворя. Като натиснем едно, какво ще става? Нищо. Отваря се. Тогава това е 1-0 за какво е. Да видим, малко натискаме тук. Обратно на логиката. Като натиснеш едно и не работи от таблото. Да видим сега да пробваме да не стане тъй, че вратата да не работи. Работи. Така, затваряме капака. То повече като развлекателно видео. Лигаво такова, отколкото все пак колко време говоря да ми писна до някаква степен. Тези странните бутони. Стоп бутони. И тук сега вместо седалка, какво е това тук? Щайга за багажуците. И тук е част от футьола. С стъпалата. Футьол, кафенци тук. Едно друго. Отзади ето кенефа, който в случая е от тази страна, на новите от тази страна. Но пак се вижда да не е като на новите. Ама, нали. Ето с сензоро. Сезам отвори се, сезам затвори се. Мисля, ще ми се дали има начин. Питах шефа, ама не успя да... И той май не знае. Дали аджиба има възможност. В случай ето тук е на едно. Тоест на теория като е на 0 и се монтира кабела буксата в бутона, ви трябва да може да се контролира от шофьора.
Обаче е толкова сложно, че не ми се мисли. Така, дървеса ли, какво е то? Абе, въобще една трава там за климатика. Въобще всичко е паприкаш. Сезам се отваря, а не сега сам ли се затвори? Май не. Сензора тук. Не се затваря. Съответно капака така го измисля. Не можеш да го затвориш, ако вратата е отворена. Затваряме капака. Интересно, те са далеч по-стари. На годинки и километри. Обаче капаците им са здрави. И по това можеш да съдиш за качеството на производството с времето. Защото на новици ето тук е един паник бутон за спирка. Та, нали, на новици просто е трагично. Тук пак е вид цензор, мисля, екрана за въздуха. И така го спрях, някак си го спрях да е по-нисък, иначе е по-висок от мана. Няма катерене. Така, ето го отвънка крана за въздух. И тук си за резервуара за гориво. Малко по-надолу е резервуара за AdBlue. Да, което не вярвам да е голямо, но трябва да пише някакъв към 30 литра, мисля, ще се събира, ако не лъжа. Бутона за инвалиди, габарите. Ето тук на това магар здесь. Ото вземи са отворили. Не се отваря. Тук е това. Айде, ето се пише акумулатор. Акумулатор, ама нещо не се отваря. Защото залепнало. Той, как гледам, всичко е клясало, ужас. Ето и акумулаторите. Са сменени август 22 година. То се продължава да парди. Ето е ключ масата. И вътре нещо си там, кухина. Е бая високо. Бая високо си да капака. Ама че ма забрае пръста. Ау. Блъсна са. Така, тук вече имаме имими да отваряме. Сезам се отвори. Ето го тук начин за тази резервуара за автоматично пълнене на масло на двигателя. Хидравлична течност. Така мисля, че трябва да антифриза. И защо трябва да съм 3 метра, за да мога да го наливам. Значи, красиво така подредено направено, ама някакси не е много удобно. А мисълта ми работи, някакси ти прави кеф да работиш с такъв автобус. Само да видя. Да го затворим правилно. Добре. Нещо такова беше. Да. И така, тук да се знам, ако го отворим, после ще го затворим ли, или ще ме бият през ръцете.
се замеря. Май нещо стана тук попрекаш. Го мръднаха, после с зор малко. Ще сега затворя нещо. Нали? Така, ето го големия интеркулер радиатор на охладителната система. Голямо копеле, бе. Голямо куче. Навалил. Аз колко време стига да го отварям за 5 секунди. Ама тако се. Сега няма затваря, не бате. Сега как беше. Ама. Ще ма да режа после от клипа. Така. Затворихме капака. Сега отворим другия. Апела. Абе, хубав си, ама не вървиш. И като кажат бил на колко километра, колкото е на толкова. Така, ето го турбото. Вентилатора на охладителната система. Мръсен. Ето е печката. Абсолютно същия начин монтирана, само че не е криво. Като на мана. Хидравличната течност. Гледаме сега контролната лампа. Ще работи или няма да работи? Тя може би автомат. Ама щом не свети. Не. Кьорсам табелата. Табелата не работи, изгоряло. Адем, ще работи ли? Да не са стресните? Да не са стресна. Не работи и това. Лоша работа. Така. Тук е задоливане на масло. Ти трябва да изтекат. Ама много странно стик. Щупен да ще кажеш. Или трябва да е филтър някакъв. Нещо, че има течност вътре. Тук за климатика. Ето трябва да е за проценти. С омърната вътре. Тук това е за въздух. Колко ги го обяснявам, като тук има, тук няма, да е копчето. Ето е то с кран. Е за пускане на топлото. Е удобно направен. Удобно. Зимата като къде са студиано, да може да отива топлото навсякъде на големия кръг. Ето Бултек е фал. Сега да видим тук. Тук да видим дали ще стане същия начин. Отвори се. Ето, аз чаках тук да има глава на буталото, ама има цигара. Фас. Какъв е този двигател?
Не се знае. Само ни числа. Толкова ще турбината. И всичко тук е пак за прословутата адбот, прословутата. Не човек. Яйце. Да видим дали ще са автомат. Дали ще са вакуумира яйцето. Дали ще такова. Дали ще се свари, може би. Прави се шега. Середиза. Предполагам. Боже. И тук вече се отваря с 600 грам ли? Или звезда, ама толкова се клясало. Защо са звезда? Както и да е по-сложно. Тук е адбуто, така че няма какво да се показва. Да продължава да се парди. Така, те са пирели. Пирелите са тези гума. 30-та седмица на 22 година. Тоест 2 годишни си имат такова. Имат си грайфер. И тук за климатика. Това кондензера се изтича. Тук пак ще е за въздух. Да запомним. Така, наляво. Тук нека наляво ли ще? Падай, бе. Не, сега той ако падне цялото. Къде отиде долу чак? Ето пак за въздух. Нищо интересно. За водача, вентилацията. Табела вляво на водача. Да, не знам защо, но има. Тук ако го отворя, дали ще се затвори. Страх ме, честно казано. Ама вътре... Да, няма нищо. Предполагам там се сменят фаровете. Вече не мога да покажа обаче, как ги знам какви са калпове. Вземи да ми остане в ръцете. С моя късмет. Само дето си отворя работа. Да. Трябва да снимам ремаркетата, макар че то няма нищо интересно на тях. За 5 минути. Поне са този месец август са почивка. Ваканция на учениците, ваканция на ремаркетата. Ето е 14-ката, C2-ката дизел и него трябва да снимам. Да видим кога. На него все още няма страх, че ще изчезне. А ремаркетата работа за 5 минути, ама се уморих вече. Друг ден. Днеска се пада празник. Четвъртък е, обаче все едно е неделя, защото всичко е затворено. Само шофьорите, ресторантите и пекарните до едно време работят. Транспорта, не само шофьорите, транспорт. Така. C1 фейслифт.
C2 хибрид, фейслифт, макар че табло лифт само. Не е фейслифт, ами е табло. Арматур лифт. Solaris 4. Solaris Urbino 12.4, не знам си какво. Най-доброто. Тук пак Solaris. MAN, MAN, Lion City. В случая беше NL263, мисля. Пък Евро 6. 20-ката наша е, мисля, 463. Нещо такова. Те абсолютно еднакви са. Малко като и караш, ще сменяте една ламарина и вече нов модел. И така. Да го паркираме, да отлитам.